Да, здравейте отново. В момента тук се услужва тържествен водосвет от свещеници на Българската православна църква и след малко почва церемонията по повод днешния празник, разбира се. Водещ на церемонията тази година ще бъде актрисата Силвия Лулчева и освен това нашият поет Иван Ланджев ще каже тържествено слово за празника малко по-късно, буквално всеки момент. Освен това, тази година са 130 години от написването на стиховете за химна на прослава на братята Кирил и Методий. Именно по този повод, по идея на Столичната община, хората на Националното музикално училище, заедно с всички хора тук, които са в момента и са адски много, ще изпълнят химна с оригиналния му текст към самия край на церемонията. Ние ще можем да го покажем точно в самия край. Сега просто да ви покажем кадри на живо от церемонията и от водосвета, който започва, както и от химна. Така че, колеги, предаваме към самото късмата церемония. Отяви се нам, благословен гради во име Господне. Благослови се нам, благословен гради во име Господне. Благослови се нам, благословен гради во име Господне. Господу помолим си я. Господи Боже, Създателю наш, Ти си удостоил нас, човеците, с Твоя образ и си открил премъдростта си на младенците. Ти си дал премъдрост на Твоя пророк Самуила и на Твоя помазаник Соломона. Тебе вечната и божествена истина усърдно молим. Милостиво погледни върху всички учащи се и им изпрати духа на премъдростта и разума, духа на познанието и благочестието, духа на Твоя страх. Отвори ума им, за да възприемат силата на Твоя закон и с успех да изучават добрите и полезни науки. Избави ги от всяка вражеска зла умисъл, запази ги твърдо в светата православна вяра, в душевна чистота и целомъдрие. Насочи волята им към изпълняване на Твоите свети заповеди за придобиване на добри и полезни навици. И така, благовъзпитани чрез Твоята премъдрост и като преуспяват в Твоето учение, да поживеят в мир, радост и всяко благополучие и да се удостоят да станат блажени наследници на Твоето вечно царство. Господи, Господи,
посвещение на Негово Светейшество българският патриарх Неофит за 24 май, ден на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука и култура и на славянската книжовност. Уважаеми представители на българската държавност, наука, просвета и култура, скъпи учители и ученици, обични в Господа братя и сестри, Христос воскресе! Воистина воскресе! Особено е мястото, което Денят на буквите заема в празничния ни календар и във всяко българско сърце. За нас това е ден на светла и най-чиста радост, ден на благодарност пред светите братя Кирил и Методий и всички техни ученици и следовници от далечното ни минало и до днес. Ден на признателност за техния подвиг в просвещаването на българския християнски род, за боголюбивото им и родолюбиво дело, което не е секвало и за миг и в най-тежките дни и години от превратната ни история. Нашата писменност и книжнина са определящ, неотменим елемент от християнската ни и народностна идентичност. Те са сред фундаментите на нашето самосъзнание и сигурен залог за пребъдването ни през вековете. В този празничен ден Светата ни Православна Църква и цялото ни общество заедно отдаваме дължимото на всички, които посвещават живота, силите и талантите си, за да продължават и сега равноапостолното дело на светите седмочисленици и всички колоси на българския християнски дух, изковали в далечните векове основите на нашата висока православна духовност и култура. С отеческа любов се обръщаме днес към хората на духа. Учени, изследователи и творци в различните сфери на българската култура и изкуство, поети и писатели, библиотечни и читалищни дейци и не на последно място нашите преподаватели, на всички равнища в образователната ни система. Всесърдечно приветстваме всички ученици и студенти с благопожелания за успехи в учението и принасене на добри плодове от усвоените знания. Пазете заветите на славните ни предци и всякога помнете, че сред всичко онова, което е допринесло за съхраняването и оцеляването ни като народ, страна и църква, най-голям е приносът именно народната ни писменност, духовност и култура. Вдъхновявайте се от делото на българските и славянски първопросветители. Ревностно и с чувство за приемственост подражавайте на оставения ни от тях пример и образец за всеотдайност. Не жалете силите си и продължавайте да градите върху положената от тях здрава основа, за да пребъдем като народ със собственото си лице сред духовното и културно многообразие на съвременния свят. Ако днес в началото на третото хилядолетие обичаната ни родина справедливо се гордее с това, че е призната, неотменна и уважавана част от европейската цивилизация, това ние дължим най-много на онези, които всекидневно доизграждат темелите на нашата духовност, книжовност и култура. Нека всемилостивият Бог да благоволи, щото народът ни всякога да ражда и възпитава достойни приемници и продължители на духа и делото на светите братия, за да се съхраним и да преуспеем, за да пребъде България. Молитвите на светите равноапостолни и славянобългарски първоучители Кирил и Методий и Божията благодат и велика милост да бъдат с всички нас. Честит и благословен празник! Христос воскресе! Воистина воскресе! Уважаеми представители на светската власт, уважаеми представители на църковната власт, скъпи ученици, скъпи деца, уважаеми студенти, с вълнение, особена гордост и преклонение посрещаме този светъл майски празник, озарен от светлината на един наистина чутовен духовен подвиг. Делото на първоучителите Кирил и Методий, създателите на буквите български, които спасиха рода ни от безпросветност и забвение.
С благоговение отдаваме почет пред силата на писменото слово и мощта на знанието, защото те крепят устоите на нацията и откриват пред нас нови духовни хоризонти. Буквите, тези златни зрънца, с които засяваме нивата на нашите мисли, говор, писане, са като неугасващи звездици в небосвода, за да осветят пътя ни към истината, за да носят на умовете ни повече мъдрост в работата ни, повече просветление на душите ни, за да измолят за нас повече морални и духовни сили и красота в отношенията ни. Те пускат дълбоки корени в нашите души, сплитат сърцата ни разноцветни букети на благодарност и чувства на възторг с вяра и надежда в доброто. По покана на кмета на Столична община, тържествено слово за празника ще произнесе поета Иван Ланджев. Дами и господа, скъпи деца, ученици, учители, читатели, библиотекари, уважаеми съграждани, нека си представим паметника и пространството около него рано тази сутрин. Или която и да е сутрин. Не е започнала подготовката за празненството, няма ги официалните гости, все още не са дошли медиите. Градинката е пуста. С няколко изключения, разбира се, но и те не се заседяват. Минувачите, които бързат за работа и пресичат по диагонал, говорейки нещо на умния си телефон, или пък ранобудните кучета, които са извели сънливите си стопани на разходка. По брой те превъзхождат ранобудните читатели, изкачващи стълбите на Националната библиотека. Читалните отварят в 8:30. Случва се да има и няколко човека, избрали да изпият първото си кафе на пейките от двете страни на светите братя. Но и те не остават дълго. Всички ние просто минаваме от тук, нарамили своето несъгласие по най-различни въпроси. През последните години се караме за какво ли не. Положението е такова, че като не останат повече теми за препирни в делника ни, започваме да спорим и за празника. Не можем да се разберем дори кога и какво да празнуваме. Караме се за религиозните и за светските си празници. За патриотичните също. Колко, достатъчно ли са патриотични? За тези, които идват отвън, за своите и чуждите, за нашите и вашите. И само на 24 май всички сме тук и споделяме едно и също неподправено вълнение. И не минаваме по-отделно, а вървим заедно. Изкушавам се да кажа към светла бъднина. Тук сме заедно не защото някой ни е накарал, а защото само днес сме така неволно единодушни. 24 май е най-безспорният ни празник. В календара ни няма друг толкова категоричен, несъмнен повод за споделена радост. Защо се получава така? Защото днес празнуваме най-устойчивото нещо около нас и вътре в нас. Технологиите може и да улесняват, но не осмислят живота. Машините ще се щупят, желязото ще ръждяса, но същия този език, на който се караме, ще остане и ще ни сдобрява. Езикът е по-голям от държавата. В този факт няма нищо патриотично, нито пък антипатриотично. Става дума за проста аритметика. Говорят го повече хора, отколкото има в държавата, освен това е по-възрастен от нея и живее по-дълго. Езикът надживява всяка империя. Дори когато го наричат мъртъв, той остава след гръмкия провал на последните режими и тогава отива да живее в университета. Не го е страх от високото, настанява се на ония етажи, които са любими на гълъбите, намигани от класиката или ни се репчи изпод научната лексика. Езикът е жилав старец. Нашия също. Неведнъж е имало съвсем реални предпоставки българския да изчезне, но е останал. Когато България е липсвала на картата, той пак е оставал. Трудно ми е да говоря за него без емоции. Не защото днес е празник и трябва да звуча тържествено, а защото българският език е причина за всичко хубаво, което ми се е случило. Срещите с най-интересните и умни хора в живота ми дължа на език. Прехраната си също, любовите си.
Благодарение на българския изобщо видях света и излязох от България. Пак благодарение на него, билетите ми са двупосочни и не заминавам окончателно, а се връщам тук. Дори не толкова при мястото, колкото при нашите букви и думи. Всички тези идилични картини, които карат човек да потръпва и традиционно се свързват с родното място, с планините, горите, полята, аз ги свързвам с думите за тия неща. Споменът за планината няма да ме трогне толкова, колкото музиката в самата българска дума. Това ехо при Анина, което няма как да не е от песен. Може да е приспивна, самодивска, а може би Балканът действително пее хайдушка песен и това не е метафора, щом се съдържа в думата. Какво излиза? Нашата планина е невъзможна без песен. Езика ни го казва сам и кара човек да заобича Ботев, но не плакатно, без да се бие в гърдите. Просто му е благодарен, че е дал имена на нещата, които сякаш винаги сме знаели. Те са били на върха на езика ни. И веднъж назовани от поета, те си остават връх на езика ни. Да, ние сме слушали как гарва над грачи грозно, зловещо, но не сме го чували наистина. Тези гъта и ръта никога не са отеквали така силно в главите ни преди Ботевата алитерация. А уж са просто някакви букви. Цялата природа може да е могъща колкото си иска, но без ключа на езика това е самоцелно, декоративно могъщество. Вали си, но като в преспапие. Затворено е и аз не съм вътре. Само езика ме допуска. Като малък замервах небето с поглед. И то хем беше безкрайно, хем нещо все му липсваше. Докато не чух за пръв път от Фурнаджиев, гърмят на небето големите, тъмните тъпани. Тогава разбрах, че на небето винаги са бияли тъпани и че облаците са като крави от блясък окъпани и всичко това е безспорно и не може да не е така. Не се сещах, че извора е чаша за мъдреци и птици, докато Иван Теофилов не ми го каза. Не бях виждал Витоша, докато не прочетох у Смирненски, че тя е като теменужен остров лунно-сребърни води. И от този момент нататък тя си остана такава. Погледайте я до вечера, обещавам ви, че ще е загадъчна и нежна. Когато поета ожени думите, се ражда истина. А нещо може да не е било истина, само защото не е било казвано досега. Някой трябва да го каже, езикът чака. И въпреки масовото производство на пошлост, ние всъщност нямаме какво да отнемем на езика. Можем само да прибавяме. Чуждиците и чатовете няма да го уязвят, не се страхувайте толкова от тях. Езиците за програмиране може да са по-доходоносни от майчиния, но винаги ще са по-нетрайни от него. На български език няма да попречат дори българските политици. Всеки техен бисер отива в съкровищницата на градския фолклор. Езика умее да отсява, особено когато има за помощник времето. Затова обикновено, без да се замисляме, ние казваме по времето на Яворов и не се сещаме за министрите по това време. Езика никога не губи, ръкописите не горят и буквите не избледняват. Трябва да си имал думи, за да позволиш на нещо хубаво да те остави без думи. Честит празник! Благодаря наистина. Благодаря искрено на поета Иван Ланджев за неговите мъдри и толкова човешки думи. Припомнени неща, които ушким знаем, но си позволяваме лукса високомерно да забравяме. Още веднъж благодаря на поета Иван Ланджев. Стихотворението «Аз съм българче» ще изпълнят учениците от първи клас Юрий Борисов и Боряна Бояджиева, възпитаници на частно основно училище Питагор. Аз съм българче, аз съм българче и силна майка мене е родила с хубости, блага обилна. Моята родина е мила, аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Аз съм българче.
българче и расна. В дни велики, славно време, син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Юрий Борисов и Боряна Бояджиева. Уважаеми госпожи и господа, тази година се навършват 130 години от написването на стиховете за химна в прослава на светите братя Кирил и Методи. Първите български химни, прославящи науката и образованието, са написани в град Елена още в края на 19 век. Първият химн е от просветителя и книжовника Стоян Робовски и носи заглавието «Български звезди от Солун». Вторият е от Иван Момчилов, основател на класното училище в Елена. Впоследствие наречено «Дъскалоливница» от един от възпитаниците му Пенчо Славейков. Има още два химна от Йордан Ненов, отново учител на това училище, и от Иван Кършовски, възпитаник на училището. Петият, най-успешният и всенародно признат химн, също принадлежи на потомствен еленчанин, възпитаник на Еленското класно училище и син на Никола Михайловски, един от видните преподаватели в това училище. На 15 април 1892 година преподавателят по френски език в Русенската мъжка гимназия Стоян Михайловски завършва стихотворението Кирил и Методи, чийто първи стих е «Върви, народе възродени». 9 години по-късно, през 1901 година, на преподавателя по музика в Ловешкото училище Паниот Пипков е възложено да напише нова песен, която учениците да изпеят на наближаващия църковен празник на Кирил и Методи на 11 май. Той все не намира подходящ текст и постоянно отлага. На 9 май Пипков забелязва, че едно от момчетата съсредоточено чете стихотворение в неговия час, взема книжката му и се зачита. Преди да стигне половината от стихотворението, в главата му вече се ражда музиката за поръчената ученическа песен. Взема тебешира и започва да записва нотите върху дъската. За 15 минути съчинява мелодията, а до края на часа учениците му я разучават и запяват. На училищния празник я запява цялото училище. На 11 май 1901 година песента «Върви, народе възродени» е изпълнена за първи път в Ловеч като празничен химн за възхвала на делото на Кирил и Методи и на българската просвета. През 1902 година, на Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост, песента се подема и запява от всички училища в страната. След идването на тоталитарната власт върху песента са нанесени задължителните идеологически корекции, променени са някои стихове, премахнато е споменаването на Бога и апостолите, цели строфи са напълно премахнати от читанките. Едва през 90-те години на 20 век, след демократичните промени в страната, е възстановена възможността за цитиране на оригиналния текст. По традиция на ученическите празници продължават да се изпълняват само първите 6 от общо 14 строфи на стихотворението. През 20 век химнът Кирил и Методи е изпълняван от много музикални състави на български училища. Днес, уважаеми дами и господа, по идея на Столична община, всички ние заедно с хора на Националното музикално училище Любомир Пипков, Национална гимназия за древни езици и култура Свети Константин Кирил Философ, Национална музикална академия Панчо Владигеров, 38-мо основно училище Васил Априлов, 144-то средно училище Народни будители, 135-то средно училище Ян Амос Коменски, 61-во основно училище Свети Свети Кирил и Методи, 143-то основно училище Георги Бенковски и 30-то средно училище Братя Миладинови. Ще изпълним заедно целия текст, целия оригинален текст на химна. Като в самото начало вие ще пеете куплетите, които на вашите знаменца са отбелязани с по-тъмен цвят, след което аз ще се включа, като изчета тези с по-светъл и накрая ще завършим отново с хорово изпълнение. Е, поемаме дъх и сме готови да започваме. Oh,
родината ни години пресветли преживя. Беда неописуема изпадна, но върши дългът си всегда. Бе време писмеността наша, кога обходи цели и мир, за всесветовната просвета тя бе неизчерпаем вир. Бе и тъжовно, робско време. Тогас балкански храбър син навеждаше лице под гнета на отомански властелин. Но винаги духът народен подпорка търсеше у вас, о мъдреци. През 10 века все жив остана вашия глас. О вие, които цяло племе извлякохте из мъртвина, народен гений възкресихте, заспал в глубока тъмнина. Подвижници на права вяра, сеятели на правда, мир, апостоли високославни, звезди върху славянски мир. Бъдете преблагословени, о ви, Методий Кирил, отци на българското знание, творци на наши говор мил. Нехи Методий да живее, все народната любов, речта и мощна век се помни, славянството момент веков. Речта и мощна век се помни, славянството момент веков. Честит 24 май! И особено добрата новина е, че момиченцето, което преди малко, само за малко излезе от строя, се чувства вече добре и родителите й са до нея, така че всичко е наред. Венци и цветя по повод 24 май, ден на славянската писменост и култура, от президента на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев, председателя на Народното събрание на Република България, министър-председателя на Република България, министъра на отбраната, началника на отбраната, кмета на Столична община, заместник-председателя на Народното събрание Мирослав Иванов, заместник-председателя на Народното събрание Росица Кирилова, заместник-председателя на Народното събрание Кристиан Вигенин, заместник-председателя на Народното събрание Ива Митева, заместник-председателя на Народното събрание Цончо Ганев, парламентарна група Продължаваме промяната, парламентарна група ГЕРБ СДС, парламентарна група Движение за права и свободи, Национален съвет на БСП, парламентарна група БСП за България, парламентарна група Демократична България, парламентарна група Възраждане, Министерство на образованието и науката, Министерство на вътрешните работи, Министерство на културата, Министерство на туризма, Министерство на външните работи, Министерство на младежта и спорта, Българска академия на науките, Държавна агенция за закрила на детето, Градски съвет на БСП София, председателя на Столичен общински съвет, районно управление по общество по образованието, синдикат на българските учители, академичната общност на Софийския университет Свети Климент Охридски, студентският съвет на Софийският университет Свети Климент Охридски, Съюза на тракийските дружества в България и Тракийски научен институт, Център за обучение на адвокати Кръстю Цончев, Сдружение на фамилния бизнес и Централен кооперативен съюз.
Здравейте и отново честит празник. Току-що приключи официалната церемония по случай днешният празник. В момента точно са финалните думи, а при мен е Милена Павлова, която е сценарист на филма «Изповед с музика», документален филм на режисьора Стилян Иванов, посветен на големият музикант и челист Анатолий Кръстев. Сега си говорим с нея. Около нас минават хора, разбира се, малко динамична установката, но си говорим с нея. Здравейте, честит празник. Прекрасен повод на прекрасен ден да си говорим с този филм «Изповед с музика». Да ни започне да ни разкажете въобще за идеята и за вашата съвместна работа като сценарист с режисьора. Здравейте, честит празник! Много ви благодаря, че ме поканихте на този светъл ден да участвам във вашето предаване. Да ви разкажа за идеята. Преди месеци към мен се обърнаха режисьора Стилян Иванов и Анатолий Кръстев с предложението да направим филм. За филм-портрет за световно известния български виолончелист. Приех предложението от сърце, защото Анатолий Кръстев е голямо име с принос в българската култура и заслужава да се направи документален филм за него, с който да оставим следа за поколения напред. За това как точно да изглежда филма, се доверих изцяло на режисьора Стилян Иванов за неговото виждане, тъй като той има огромен опит в това да създава филми за историята и културата. Както преди няколко дни, броени дни, бяхме с него в Атина да представим нашия най-нов документален филм «Морфей Златното руно», премиерно. И го представихме с голям успех в Атина. Филма представя Анатолий Кръстев в една необичайна форма. Той се изповядва в музика с откъси от музикални произведения на велики композитори. Това е един съкровен разказ в музика и слово. Той разказва, споделя за неговите виждания, за вечните теми на човешкия живот. За живота и смъртта, за любовта и страха, за надеждата и разочарованието. Много теми се разглеждат. Да кажем и накратко за нашите зрители, кога може да бъде видян филма в ефира на БНТ и с това да си кажа, разбира се, и финална разговора. Филма може да бъде видян днес в 16:50, програмата на БНТ премиерно, след което ще може периодично да се гледа в програмата на БНТ, също в YouTube канала на Додо Филм, в уебсайта на Центъра по себепознание Орфей и в интернет телевизията VR Channel, която е единствената българска телевизия, специализирана за изкуство, духовност и култура. Съвместен проект с режисьора Стилян Иванов. Благодаря ви много. Желая успех, разбира се, и на филма, и на целият ви екип. Чухме кога може да бъде гледан филма «Изповед с музика», посветен на българския челист Анатолий Кръстев. Тук е много динамично, както виждате, това е всичко от нас. Останете с предаването Култура БГ и водещия Димитър Стоянов. Виждим и към теб. Благодаря ти, Дани. Ние продължаваме с съвсем естествен начин днешното празнично предаване на Българската национална телевизия. Трудно е да говорим за Култура БГ, тъй като ние сме в един малък сегмент, но на първо място честит празник. Празнуваме условно и символично, но пък с голяма радост в нашата студия е Владимир Зарев, с когото така ще говорим съвсем свободно на тема език, на тема принадлежност, на тема смисъл, който толкова така ни обягва покрай дати като днешната. Се замисляме за много важни неща. За съжаление се боя, че от утре отново ще ги забравим. Да, това се случва най-често. Искам първо да поздравя всички учители, преподаватели, университетски преподаватели, учени от Българската академия на науките с този наистина велик, слънчев по своя дух празник. Помня като ученици, като малки деца, събирахме се в двора на Седмо училище, духовата музика гръмваше и обляни от възторг, слънце и желание тръгвахме след буквите. Хората ни се радваха.
тръпки полазваха по гърба ми, когато запявахме „Върви народе възродени“. И така с дълбоката надежда, че след късмирани такива праславни, светли, светло минало, ще имаме и красиво и слънчево бъдеще. Знае се, през 855 година е измислена тази азбука. Но аз искам само едно нещо да кажа, да, преди да минем за езика, защото там са най-важните неща. Това е, че освен азбуката, двамата свети братя отстояват българският език да стане четвъртия свещен език, на който може да се извършва свещено действие и свещено служение. След еврейския, гръцкия и латински език, те отстояват и старобългарският език е признат за четвъртия език. Това има огромно значение и това прави нашия народ различен, прави нашия народ по-велик и наистина изпълнен с едно изключително красиво минало. Сега за езика. Ние не си даваме, така залисани в ежедневието, не си даваме сметка колко важно нещо е езикът за всеки един от нас. Не си даваме сметка, например, че когато нещо не е назовано, не е посочено, не е облечено в езика, то сякаш не съществува. То се намира в някакво латентно състояние, в един полусън, в някаква особена дрямка на битието. За да бъде събуден този свят около нас, той трябва да бъде назован. И това ние го постигаме чрез език. Езикът, който в самото начало сякаш е форма на общуване, но той освен това превръща битието, това, което ни заобикаля, в смисъл, а по-сетне в памет и понякога в национална памет и история. Само искам да дам един съвсем такъв кратък пример. Преди повече от 35 години бях в Белоградчик и там посетих музея, исторически музей, и там съвсем случайно разбрах за въстанието 1850 година. То е огромно въстание, то е близко до Априлското въстание като размер и жертви. Като народен възторг, като жертви, като величие, не отстъпва на Априлското, е четвърт век по-рано. В същото време за това въстание не се знае абсолютно нищо. Тишината, мълчанието, забравата е неговото истинско поражение. Замислих се защо. Ще отговорих, защото просто нямало да Захари Стоянов и Иван Вазов. Точно така. Тоест нямало го е словото, нямало го е езикът, който да превърне това въстание, тази народна енергия, този съдбовен народен трагизъм в национална памет, в нещо, което наистина да прекрачи в бъдещето. Искам да кажа още нещо за езика. Според мене, лично, то е това нещо, което ни е опазил. Езикът е това, което ни е опазил в тези 5 века на мрак, на безпрецедентна тишина и насилие, ни е опазил като народ. Християнската вяра и езикът са тези, които са превели българският народ през тези наистина ужасно мрачни и непредставими в своето насилие векове. Аз си мисля, че и днес това българските политици не искат да го разберат, но и днес езикът не могат, да. Е повече национална сигурност от всичко друго, от всички техни решения и от
тази армия, която велики нашия войник. Аз вярвам в тези хора, които изпълняват дълга си, но просто която също беше забравена и беше изоставена. Езикът, словото е това, което ни прави българи. При всички наши противоборства, при всички наши несъгласия, вътрешни, човешки и политически несъгласия, езикът е този, който ни събира. И ако на Народното събрание пише съединението прави силата, това съединение е словото, българското слово, българският език. Това е нещото, което наистина ни прави българи и изгражда нашето национално, ако щете, бъдеще. Аз вярвам в светлото ни бъдеще, именно защото вярвам в това, че българският език ще оцелее. Знаете ли, всяка сутрин аз се моля на свети Иван Рилски да опази българският народ. Да опази българският народ от излечение, от защото ние непрекъснато уредяваме просто нещата. Така са сложени нашата политическа класа. Така 30 години някак си управлява страната ни, че наистина аз се страхувам, че може българският народ да изчезне. Но заедно с това се моли на светите братия наистина, защото тези 30 букви, да ви кажа, това са нашите ангели-хранители. Това са тези ангели-хранители, които бдят над децата ни, над българския народ и, ако ме питате, над нашето бъдеще. Да, вие казахте още в началото, аз не ви прекъснах, разбира се, има си хас, за това, че езикът, създаден от братята Кирил и Методи, е четвъртия богослужебен, което е нещо уникално само по себе си. Но не трябва да забравяме, че той не е мислен като старобългарски език в началото. Той е мислен да даде свобода, четмо, писмо на всички славяни. И тук трябва да кажем, че единствените, които приемат това и спрямо своите нужди, и спрямо грамотността, и спрямо това да бъдат идентични на себе си, са българите в лицето на княз Борис, който приема, и тогава вече се създава кирилицата на учениците на светите братия. И то се превръща в център на цивилизация, славянският език. Той се разпростира много в региона. Ние не трябва да забравяме, днес мнозина го мачкат, ровят, отричат се от него. До 19 век на български, на старобългарски пише цяла Румъния. В Румъния, да. Разбира се. И не само. Това са огромни ареали. Петър Първи прави някакви реформи, за да го отличи от старобългарския, руския. Но в крайна сметка България се оказва пазител на едно от най-големите достижения. Това го казвам без грам патриотизъм в този смисъл. Това е едно голямо дело на едни велики хора, от които можем само да се учим и леко да се срамуваме от това, което правим сега, разбира се, защото той срама е полезно усещане. Нещо, да. Вие сте напълно прав. Между прочим, тук трябва да споменем специално огромното влияние, което има българският език, българската духовност в Русия и в Украина. Първият руски, фактически украински патриарх, това е Киприан. Моля? Да, Киприан. Киприан, това, да. Който напуска България след падането на България по турско робство. В Сърбия отива Константин Костенечки. В Румъния Григорий Цамблък. А Киприан прави и първата правописна реформа. Точно така. И реформира руския език, прави го съвременен. Така че ние наистина имаме огромно влияние е оказвала българската духовност над наистина на целия тук християнски свят, на целия славянски свят. Да. И за жалост сега българският език не е така голям. Той е малък, но е красив, прекрасен точно език. Така. Само това искам да кажа, че Иван Васов
пише с 50 000 думи. Да. Да, една пета от това да вземем, да сме до Иван Вазов, пак берекет версин, казано пак на чист български. Аз благодаря от сърце, господин Зарев, за вашето гостуване. Изключително хубав е поводът за нашата среща. Наистина един прекрасен празник. Най-красивият празник. И той е един... Значи това само българският народ има такъв велик, духовен, светъл празник. Само той почита своята духовност. Точно така е. По този начин. Благодаря, че ти празник още веднъж. На днешната прекрасна дата, 24 май, празника на българската азбука, просвета и култура, по традиция се връчват театралните награди Аскер Александра Гюзелева с подробности от театъра на българската армия. Дими, здравей, честит празник, честит празник и на нашите зрители. Тази вечер се връчват театралните награди Аскер тук в театъра на българската армия. Зрителите на българската национална телевизия ще могат да ги гледат в директно излъчване. Спектакълът е озаглавен на урок по български за това какво предстои, а и за самите награди ще си говорим сега. Тук сме заедно с Борис Радев, който е режисьор на спектакъла по връчването на наградите и всъщност концепцията негова, и Георги Къркеланов, актьор, председател на управителния съвет на фондация Аскер. Здравейте и честит празник! Здравейте, честит празник! Честит празник! Да започнем с това, какво ще видят зрителите тук в залата, урок по български, както и зрителите на Българската национална телевизия? Зрителите ще видят една церемония, в която ще бъде представен елита на българския театър. Те ще видят едни от най-емблематичните поетични текстове, които е създала нашата култура българската. Те ще се насладят на свои любими комедийни герои, български. Отново ще видят едни танцови, много красиви изпълнения. Ще видят едни изключително красиви оперни арии и ще ги чуят. Изобщо селекцията тази година и въобще концепцията е да бъдат представени абсолютно всички жанрове на сценичните изкуства. И по този начин да дадем нашия дан към така като едни малки камъчета по големия път на българската култура. Кои текстове? Поне някои от тях ще чуем и ще видим. Ами ние ще чуем и ще видим емблематични текстове на Иван Вазов. Език свещен на моите деди, език на мъки, стонове вековни. Ние ще срещнем с бранда на българина Байганю. От Алеко Константинов. Ще си спомним за Михал Мишкоет. Ще си припомним за криво разбраната цивилизация. Всяка година тези театрални награди са очаквани не само от гилдията, разбира се, от всички зрители, от публиката тук в залата. Две награди са ясни предварително. Разбира се, това е почетен Аскер за Меглена Караламбова и за цялостен принос към театралното изкуство за Цветана Манева. Останалите са с много неизвестни, поне до тази вечер. Какво е журито тази година? Ами, винаги си гласува фондация Аскер, това са творческия състав на театър Българска армия, като имахме помощ от външно жури за селектиране на номинациите, заедно с част от колегите, които гледаха за номинираните спектакли. Има и една нова категория тази година. Да, въведохме нова категория. Журито беше затруднено, имаше страшно много моноспектакли в последните 2-3 години, разбираемо заради COVID, пандемията, да. Много артисти се усамотиха, погледнаха в себе си и извадиха неща, които по някакъв начин са важни за тях и се появи една така изключително изявена кохорта от моноспектакли. И много, много мощни екипи, да, и като в тези моноспектакли говорим като цялост, не само актьорското изпълнение, става дума за музиката, режисурата, сценографията, т.е. ние ги класираме по компоненти също, не само с актьорската игра.
Само да кажа, номинираните за най-добро представление: Бурята, Народния театър, една испанска пиеса, театъра Възраждане, Опашката, драматично куклен театър, Иван Радоев, Плевен. Очакваме до вечера самата церемония. Да, това е тайна за сега, дори за мен, като председател на управителния съвет и един от хората, които се занимават с отчитането на гласовете. Гласуването започна вчера, но това е тайна за сега и ще го научим в последните минути преди началото на церемонията, когато и ще почнем да пишем дипломите и имената във ведомостта за наградите. След толкова години театрални награди, Аскер, след толкова години заедно в трупата на армията, вълнувате ли се? Да, за мен е изключително вълнение. Аз съм от 23 години в театъра на армията, на щат, и съм в тази така, в творческата сърцевина на трупата, която се занимава с наградите. Но тази година и миналата година, от миналата година съм председател на Аскера, заедно с изключителния творчески екип Дони Векилов, Добрин Векилов Дони, той е музикален продуцент и композитор на церемонията, Нина Пашова, Борето Радев, който направи една изключителна концепция, посветена на 300 години от рождението на отец Паисий Хилендарски, защото благодарение на братята Кирил и Методий ние имаме писменост, но благодарение на този възрожденец той пали искрата в 18 век още, и благодарение на това, за да се опитаме да прочетем история славяно-българска, се създадоха килийните училища и цялата образователна школа в нашето възраждане, за да може да бъде прочетена тази велика книга. Ще очакваме церемонията. Борис, финални думи за нашето пряко включване по повод празника. Твоите думи към зрителите. По повод празника искам отново да се върнем към Паиси, който ни завеща това да имаме самочувствие, но да имаме истинско самочувствие, което идва от знанието, което идва от моженето. Много благодаря. Честит празник. Честит празник. Честит празник и от мен още веднъж. Благодаря ви. Очаквам Аскерите тази вечер. Дими, към теб. Благодаря, Шани. Успех на прекрасния празник на театъра Аскер. Иначе това беше от нас днес. Утре ще имаме специален разговор, посветен на Паисий Хилендарски, с професор Топалов и Макси Хас. Днешната ни среща беше кратка, но до някъде славна. Надявам се до утре.